аз съм гордо в селата, за да мога да го набия на всички хан, хен на тия пред мен, хен на тия зад мен. Добре. И само гледай сега как съм първи. Стой, гледай. Леле, мале, край, край, тука ще стане катастрофа. Тука ще стане катастрофа. Айде, стана катастрофа. Аз какво казах? Това, аз съм потърпевшия. Е, и аз съм потърпевши, тихо са. И ти ме направи бизнес. Леле, мале, леле, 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 леле. Манджа с грозде. Але, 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 манджа с грозде. Let's fly, bitches! Айде! Up in the sky. Oh, yeah. Яко сапорт за най-добрия, мерси за чира, бро! Аз обаче не си виждам колата, тя отиде в някое дере! Леле, мале, не! Ох, приземих се! Леле, това беше най-бруталното приземяване някога! От 500 метра го гледам само! Вау! И съм десети! Еба си якото! Ох, тука стана опустошителна катастрофа! Монстра бе елиминиран! Сега и този пич, аз съм шести, holy fuck, живота е с мен днес, еба с якото, така, първия Криско, леле, този пич направо ме задмина като спрял. Леле, тук отидох, на майна райна, ох, този пич ми направи. Отново, аз съм трети, о, трети съм, hi motherfuckers, успях, измъкнах се. Така. Първи листачка, брат, чакай сега малко. Сега, какви са тия ултиматуми? Аз ли имам, аз съм в кабинка. Не мога да занимам повече. И с нами. Не мога. Не мога. Някой те мрази. Илян кабинката, леле мале, леле. Аааа, той е зад мене, брат, изчезвай. Изчезвай. Оп, той е, what, как? Лочера, what? Лочера, ти ли си, какви са тия, бе? Не, той брат ме настигна. Лов, сам лов, и сам лов, мерси за черите, бро, лов за теб. 2700, holy fuck! Леле! Аз тази дупка направо прелетях. Добре! Това състезание ще бъде записано в историята просто. Их, тоя пич се сбутахме. Но все пак аз продължавам и той продължава! Битката е брутална! Изпуснахме бустовицата. Брат, защо мен себе? Защо трябваше да му целиш? Оу, фак. Браво, браво. Трети съм. Еба си шита. Еба си шита. Как се мен ще ме засекат така, бе? Оф. Добре, влизаме всяките тунели. Ами четвъртото място не е никак след, обаче можех да съм и втори. Ама той пич реши да каже не. Добре, трети съм. Фак. Фак. Какво беше това приземяване некадърно? Това беше най-некадърното приземяване някога. Какво да правя са? Пети, добре. Има време къде да сгафят. То обаче има и аз къде да сгафя. Леле мале. Абе аз кръв ли пуснах? Кво пуснах, бе? Ох, това беше много лудо, дето го направих. Абе как ме настига, бе? Абе как всички ме настигат днеска, бе? Не! Гъри как ме путна мазно! А така. Окей. Той описаше ме. А това е монстр. Съжалявам, четвърти съм! Капавър. Ето го хакер. Вижте му името. Кой, къде, как? Еми е този къде е с кашона. Какъв кашон? Кашон е хладилник ли е? Къде бе? Не! Кабинка! Кашон! Леле мале! Какво става бе? Помощ! Затвора идва! Това не иска да почне състезанието са. А ето почва. Ето го! Watcher BG. Не е Watcher бе!
Не, Watcher ми е съб, бе, не е той. Watcher... Не знам, нямам идея. Айде, аз си свръкнах веднага. Аз съм жив все още. Watcher бива обвинен на празно. Ох, той ми лагва чак, човек. Ох. Аз съм изпуснал чекпоинт! Как бе? Как съм го изпуснал бе? Минах през него! Леле мале! Аз съм 8, те повече са го изпуснали. Ех, смазаме! Смазаме деш! Ай, му да светва си ме! Баси фела! Те повечето изпуснаха чекпоинта. Окей, девети съм. Леле мале. О, я! Леле мале, брат, мерси за чира, лов за теб. Само сега не мога да прочита какво си написал. О, седми съм, ого. Това ми харесва. Опа. Тука мога да стават много големи брати на това състезание, благодарение на тия перчици. Така, така, така. Минавам, минавам. Ох, кой е зад мен? Заерал. Къде си ти, бе, брат? Ох, това ме пи. Аз почти всяка перка целя. Аз само една оцелих до сега. Абе, тази защо е спряла, бе? А, ето, брат, се телепортира! Ето го! Някой се телепортна! Изпуснах джумпа! Изпуснах джумпа! О, господи, смили се над мен. Отново съм в кабинка. Излизам. И няма и да влизам повече. Браво. О, я. О, я, Swift Rage, Swift Rage, мале брат, много реч, много реч. Аз съм шести. Те вече финишираха, но не мога да направя абсолютно нищо по въпроса. Охо, ще те мина ли? Ще мина ли? Направо ще изям. Направо ще изям. Искам пети. Искам пети. Не! Не! Кабинка! Не! Живота ми! Опита се да ме хва... Не, опита се да ме хване! Опита се! Не му се получи! Найс, фейл, бро! Само че аз ще завърша шести! Айде! Мале, точно пред финиша ме за кова. Оу! Това беше. Това беше най-бруталното просто.